Георги Георгиев е известен в района на Харманли. Земеделец с голям опит и знания, той първи внедрява новостите тук и в неговата дума се вслушват, защото всичко се изпитва в детайли в полетата му. Щом той казва, че от даден препарат или тор има полза и ефект, значи е така. Този ден в района на село Смирненци женат пшеница и не скриват доволството си. 630-640 кг от декар в тази година, тук в Харманлийско, си е постижение. Но как? Георги Георгиев ще ни каже с какво е хранил тези прекрасни жита. Обработваме земя в землища на село Ивано, Славяново, Болярски извор, Върбо, Смирненци и Лешниково. В момента се намираме в землището на село Смирненци. Технологията, при която е отгледна на няколко думи, значи полето е слънчоглед миналата година засято. На есен е турено с 20 кг евросериал долу. Засято е с 510-20 кълняеми семена на квадратен метър сорта амфорета. Той сорт изключително добре брати. След есенно торене с евросериал до на пролет, нали, има вкарани около 16 кг активно вещество азот. Нали, на пролет, освен азота като елемент, са вкарани двукратно биостимулатори. Един от биостимулаторите беше на фирма Тимак Агро, Fertilidar Vital. По време на вкарването на първия фунгицид с фунгицидното третиране. Посева е третиран двукратно с фунгициди тази година. Беше много тежка пролета и много силно нападение от раждаемахме в района. И в момента женим. Резултатите са задоволителни. Качеството е добро, значи като пшеницата тази година дава добри резултати, глутен около 24 до 28 на различните полета и при различните сортове. Значи специално този сорт не е с най-високия показател глутен, но въпреки всичко средната проба от него е около 24% глутена. Всичко това аз го отдавам на балансираното хранение с туроите на фирма Тимак Агро и ползването на биостимулатори и микроелементи пак през техните турове. Иначе нищо различно не е правено на полето от тая гледна точка. Около 630-40 кг, което за условията на Южна България си е добър добив. Ми с Тимак работим последните 4 години, 5 усилено, нали? При всички култури. При трайно насъждение, лозя, овощни, при зеленчуци, при полските култури, слънчоглед, сурго, царевица и, разбира се, при пшеницата тя заема най-много, най-голям дял. Значи при пшеницата за много високи качествени показатели ползваме и тура сулфамо, който е азотен тор с високо съдържание на сяра и магнезии. Специално него го ползваме при твърдата пшеница, която отглеждаме на около 2000 декара. Добивите от нея са около 500 кг, но цените тази година са много добри на твърдата пшеница, така че това компенсира използването на скъпи торове, но този тор ни дава така спокойствие, не само да произведеш твърдата пшеница, да отговаря на най-високите стандарти, качествени стандарти, като показатели стъковидност, протеин и хектолитър. А между другото, тази пшеница е също с изключително висок хектолитър, около 78-80, което за тази година е показателно за начина на гледане. При слънчогледите залагаме основно на според почвения тип и pH-то на почвата, бази фертил, Тимак 42, и калий спринт.